Кристина. Кристина е на 7 години, солистка от детска вокална група Слънце, носител на Гран-при от международния конкурс в Букурещ. Първата песен, която ще ни представи Криси, се казва "Нежен ураган". Това е новата й песен и е написана специално за нея от композитора Светослав Овошкин и русенската поетеса Анета Мутафова.